Европейска премиера на штанда на Lexus направи прекия конкурент на Audi RS5 и BMW M4 ECF Coupé. По традиция, автомобилът с лого F върху радиаторната решетка има агресивен аеродинамичен кит, включващ модернизирана предна броня с интегриран спойлер, нови предни калници с вентилационни отвори и 19-цолови алуминиеви джанти. Срещу допълнително заплащане, част от елементите на купето могат да бъдат изработени от карбон, а отзад да бъде монтиран активен спойлер, който автоматично се повдига при скорост 80 км в час. Интериорът на Lexus RCF купе се различава много малко от серийното купе. Под предния капак е монтиран нов бензинов V8 с работен обем 5 литра, максимална мощност 477 конски сили и 530 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 8-степенна Sport Direct Shift. Lexus RCF Coupé се ускорява от 0 до 100 за 4,5 секунди и достига скорост от 270 км в час. Средният разход на гориво е 10,8 на 100 км.